Здравейте, хора! Сега ще опитам ето тези. Мисля, че всички ги знаем, но ето тези бомбони, като има вкусове те са микст. Ягода, това е с мента, портокал и капина май. Или гроте, май капина. И сега ще ги отворя. Смесените вкусове са. И fresh up your day. И сега ще ги отворя. Миришат на мента и ще опитам всеки един вкус. Оранжевото първо. Има ти захар или... Аз смисъл, преди съм ги яла, обаче преди. Другия вкус е май мента, ама тук се е отцапало. Да, мента е. И ако се чудите какво е това, примерно 8 от 10, това е колко съм ги оценила в описанието. Следващото ще е ягодка. Много е вкусно. И последното ще е не оранжево. Последното ще е... това сега какво е? Ами ще го опитам пък. Капина. Не. Мента е. Почва да пари. Или то такава е капината. Сега ще изровя това. И да. Ето. Следващото е капина. Мисля, че е капиня. Да. Това е много яко. Значи, най-много ми харесва. Всички ми харесват, защото мента леко попарва, ама не чак толкова. Капината е сладка. Портокала много малко горчи, обаче после много сладък. И ягодата също е сладка. Да, просто са много бай. Всички. И да, това беше от мен, хора. Бай-бай!